С добра новина приключва годината за община Айтос. С правителствено постановление кабинетът отпусна допълнителни 2 милиона и 70 лева за общината, които ще бъдат използвани за подобряване на спортната и пътната инфраструктура. С постановление 71 от 19 декември Министерски съвет отпусна на община Айтос 2 милиона и 70 хиляди лева. От тях 1 450 хиляди ще бъдат използвани за реновиране и разширяване на спортната зала в града, заяви кметът Васил Едрев. Изцяло ще се поднови настилката, отоплителната система, но най-хубавото, което е, че тя ще бъде разширена, където ще има възможност да има места за 300 зрители. Освен това, една от залите ще бъде разширена и оборудвана с всички удобства за нуждите на отборите по борба, тъй като Айтос е известен с традициите си именно в този спорт. С всички подобрения, спортната зала ще се превърне в истинско бижу за редица дисциплини, заяви още кметът. Баскетболистите на Айтос, там са волейболистите, борците, сега ще влязат така едната зала, предвиждаме за нещо, което в момента няма да споделя, тъй като може да не се получи, да ни каже, че правиме фалшиви новини. Ще се радвам заедно да присъстваме на откриването на тази спортна зала, която е мечта на Айтозли. Освен заделените за спортната зала средства, с допълнителни 620 000 лева, община Айтос ще ремонтира улиците в селата Черна могила, Черноград и Тополица.